Годината е високосна, започваща в събота, когато светът пише за любов, слуша музика за любов, играе любов, българинът мисли за смъртта като път към свободата. От Батак съм Чичо, знаеш ли Батак? Хей, там зад горите, много е далече. Нямам татко, майка, аз и съм сирак и треперя малко, зима дойде вече. Есента на 1871 Левски завършва проект Устава на организацията, наречен Нареда до работниците за освобождението на българския народ. 1875 се свиква Гюргевския революционен комитет. Единодушно е приета идеята за ново българско въстание през пролетта на 1876. В началото на януари 1876 апостолите на четирите революционни окръга и техните помощници преминават в българските земи и се заемат със своите задачи. Господин Уотсън, елате, искам да ви видя. Паметните думи на Александър Бел до неговия асистент в съседната стая. Проведен е първият успешен телефонен разговор. През 1876 е изграден патентът. 1876 Томас Едисън патентова мимеографа. 1876 жителите на Салвадор разполагат всеобщо избирателно право. 1876 Испания се здобива с нова конституция, която има либерален характер. Гюстав Флобер, френски писател, един от водещите представители на литературния реализъм във Франция. През 1876 авторът на Мадам Бовари издава 3 разказа. Емил Зола е влиятелен френски романист, основател и виден представител на натурализма. 1876 Зола издава негово превъзходителство Южен Рогон. Хенрик Ибсен, норвежки драматург, наричан баща на съвременната драма. Считан е за най-големия норвежки автор и един от най-значимите драматурзи на всички времена. Поставен е след Уилям Шекспир. През 1876 написва драмата «Стълбовете на обществото». Иван Сергеевич Тургенев, руски писател, сред най-големите и най-авторитетни руски писатели. Автор на Рудин, Дворянско гнездо, В навечерието и Бащи и деца. Лев Николаевич Толстой, руски писател, определен като най-великият романист в световната история. През 1876 пише романа си Ана Каренина, третия от най-известните му романи. Пиер Ренуар, френски художник, един от основоположниците на импресионизма. През 1876 рисува в Бал-Молен дю Лагалет една от 3 картини с общото название «Танц». Алфред Сисле, френски живописец, пейзажист от английски происход. Картината му «Лодката по време на потопа Порт Марли» е от януари 1876. Пол Сезан. Искам да правя изкуство трайно и вечно, както това в музеите. Картината му «Картоиграчи» е от 1876. Иван Айвазовски, руски художник, от арменски происход, известен с морските си пейзажи. От 1876 е картината му «Корабокрушение». 1876 белгийският крал Леополд II свика Международна географска конференция в Брюксел, посветена на цивилизоването на Африка. Пьотър Илич Чайковски, руски композитор от епохата на романтизма. Балетът Лебедово езеро е създаден през 1876. Сметана е велик композитор, създател на Чешката национална музикална школа. Цялото творчество на Сметана е наситено с патриотичен дух и дълбока любов към всичко родно.
През 1876 Сметана пише операта си Целувката, но най-известната му опера ще остане Продадена невеста. Йохан Штраус син е австрийски композитор, цигулар и диригент. Наричат го краля на валса. През 1876 получава виенско гражданство. 2 години по-рано е премиерата на тази, която ще стане най-известната му оперета – Прилепът. 1876 в Германия е въведена единна монетна система. ЖП линиите стават държавни. Основана е Райсбанка. Англия изкупува почти всички акции на Суецкия канал, притежание на банкротиралия владетел на Египет. 8 юли 1876 23-годишната италианска акробатка Мария Спелтерини пресича Ниагара по въже няколко пъти с затворени очи. Карл Маркс е авторът на Капиталът. Маркс доразвива трудовата теория на стойността на Адам Смит и Дейвид Рикардо. През 1876 на 69 години се оттегля от обществени функции Джузепе Гарибалди, създателят на червените ризи и борецът за обединението на Италия, на когото Линкълн предлага командирски пост в армията на Съюза, воюваща с конфедеративните американски щати. Рихард Вагнер, немски композитор. Мечтаният от него театър е открит през август 1876. Пръстенът на Нибелунга е творбата на моя живот. На 14 април 1876 се провежда общо събрание на 4-ти революционен окръг в местността Оборище, недалеч от село Мечка. Братя българи, дойде краят на зверската тирания, която от 5 века насам търпим под османската насилническа власт. О, българино, докажи, че си жив, покажи, че знаеш да цениш свободата си. Пълна свобода или смърт. Извъзвание на българския народ, прието в събранието в Оборище. При неуспешен опит за арест на Тодор Каблешков, той обявява въстанието на 20 април в Копривчица. След превземането на града съставя известното Кърваво писмо. Панагюрище въстава същия следобед. Върховатата чета на Бенковски вдига на оръжие селата Мечка, Поибрене, Мухово, Церово, Славовица, Лисичево. Част от възстаналите българи се съсредоточават на връх Илиджик в Средна гора, под ръководството на Гене Телийски. 22 април. Осветено е въстаническото знаме за априлското въстание в Панагюрище, изработено от учителката Райна Поп-Георгиева Футекова, по-известна като Райна княгиня. Баши Бузук и редовна турска войска се насочва към въстаналите райони. На 22 април пада Стрелча. На 26 април Тусумбей превзема Клисура, опожарява я до основи, оставяйки след себе си само трупове. 30 април Панагюрище превзет, ограбен, подпален, останалото в града население изклано. Копривчица успява да избегне най-лошото благодарение на унизителните молби за милост на местните първенци и огромният откуп. Перущица намерила последно убежище в Божия храм, Кочо Честименски и Спас Гинев убиват жените, децата си и себе си, доказвайки светостта на думите, извезани на знамето «Свобода или смърт». 4 май, Батак. На 28 април въстава първи революционен окръг в селата Бяла черква, Михайлци, Мусина, Дичин, Вишовград, Русаля, под ръководството на Поп Харитон и Петър Пармаков. Чета от 200 души води тежки боеве в Дряновския манастир от 29 април до 7 май. Въстават севлиевските села Батошево, Кравеник и Ново село, подкрепени от четата на Цанко Джустабанов. На 3 май Иларион Драгостинов и Георги Обретенов обявяват въстанието в Сливен.
На 18 май въстанието е обявено и във Враца. 16 май. Недалеч от град Тутракан, при село Пожарево, 28 четници на сливналия Таню войвода преминават река Дунав и навлизат в поробена България, с цел да подпомогнат загазващото вече априлско въстание. 17 май. Четата на Христо Ботев стъпва на българския бряг, недалеч от Козлодуй. На 18 май, тежка битка при Милин камък, загиват 30 души. На 20 май Ботев е прострелян. 27 май, четата на Таню войвода води последната си битка преди разбиването и набилото на Керчанбайр до село Априлово, Поповско. 23 декември, начало на Цариградската конференция на посланиците на Великите сили, акредитирани към Високата порта заради въстанието в Босна и Херцеговина от 1875 и априлското въстание в България през същата година. Джузепе Гарибалди изпраща писмо до Българското централно благотворително общество в Букурещ по повод априлското въстание. Италианският народ, пише Гарибалди, храни към вашия народ заслужени симпатии поради неговите злощастия и поради неговия героизъм. Скърбя, че не мога лично да участвам във вашите борби. Пожелавам ви постоянство във вашата света мисия и съм ваш. Джузепе Гарибалди. Избива се един народ. Къде? В Европа. Има ли свидетели на този факт? Само един свидетел. Целият свят. Правителствата виждат ли го? Не. От Батак съм Чичо, знаеш ли Батак? Хей, там зад горите, много е далече. Нямам татко, майка, аз съм сирак.